Съдийството. Това е една много така очаквана тема за всички, които са свързани с баскетбола в България. Но аз мога да говоря тук за този турнир. Първо да благодаря на ръководството на ББЛ за страхотната организация. Ние се постарахме да изберем един много добър състав, който да покри всичките 10 срещи. И наистина станаха много добри оспорвани двубои и смятам, че бяха обслужени на едно много добро и високо ниво. Всъщност каквото искаме ние да постигаме на абсолютно всички нива, от най-малките до най-високата лига, която е Националната баскетболна лига. ББЛ има голям календар от срещи и това помага и на нас, да развиваме малко по-млади съдии, да получават повече шанс, да се срещат с малко по-добри състезатели. Гледаме така да правим нарядите, някой по-млад и неопитен да ръководи срещи с по-опитен съдия. Нашето желание на всички нива се обслужва от 3 съдии, но надявам се от следващия сезон, ако се намери финансиране и спонсорство, това нещо да се случи, това е в полза на абсолютно всички. И на лигата, и на децата, и на абсолютно всички. Всеки един съдия трябва да се развива и да минава през всички гарнитури, като се почне от най-малките до най-средните нива през ББЛ и ако покаже добро ниво и качество, разбира се, е добре дошъл в Националната баскетболна лига. Никой не спираме, искаме да се развиват и да вървят напред абсолютно всички. Всяка една среща нашите съдии наблюдават след това. Благодарение на излъчванията в YouTube канала на Българска федерация баскетбол. Правят се самооценки, намират си грешките, коментираме ги след това всеки вторник. Както знаете, имаме национална среща, тя е отворена, всички могат да влизат вътре, да се обучават и да дискутираме разни ситуации. Както казвам, 10 много добри срещи се изиграха тук. Разбира се, финалният матч беше на много добро ниво, както и срещата за 3-то и 4-то място. Всички отбори се постараха да играят на високо ниво. Ние също от наша гледна точка се опитахме да ги обслужим, да ръководим срещите обективно и смятам, че нашата оценка е много добро представяне на всичките съдии, които взеха участие в този турнир. Много тежко лято ни чака, защото ще сменяме, може би, стратегията на обучение, ще вкарваме нови технологии. В момента сме в процес на разговор. Искаме все повече съдии да имат достъп до платформите за обучение и да има една конкуренция, защото когато има конкуренция, само тогава може да се върви нагоре и да се развиват съдиите. Надявам се, аз специално вече 2 година работя с ръководството на ББЛ. Смятам, че има диалог. Моето така веро е, че трябва да има диалог с абсолютно всички клубове. Смятам, че съвместната работа е много важна и разбира се, проблеми винаги има. Ние най-много така се дразним от факта, че сме упреквани понякога неоснователно, хора, които нямат нужната експертиза, но това е наша работа на съдийската комисия. Ние се опитваме да вървим напред и смятам, че с партньорството и работата с Българска баскетболна лига е много добра, има комуникация и смятам, че от следващата година ще бъде на още по-добро и високо ниво. Пожелавам на всички едно хубаво лято, пожелавам да бъдат здрави, пожелавам да се вдигне качеството на баскетбола в България, защото така ще бъде лесно и за съдиите. Пожелавам да има много млади, които да поемат и по пътя на съдийството, така че смятам, че ни идва една добра година, която ще се опитаме да направим всичко най-добро за българския баскетбол.